екипа на община Стара Загора и по-точно някои промени, които сме предвидили да направим. Ключовата дума в това, което правим, е подмладяване. И конкретно това е по отношение на ресорите на заместник кмета господин Йордан Николов и на госпожа Сотирова, като искам предварително да кажа, за да се избегнат всякакви спекулации, че всичко, което го правим като промени, е отдавна обмислено. Това не е нещо, което се случва инцидентно или е взето някакво спонтанно решение. Това са обсъждани неща още преди месеци. През миналата година и двамата имахме разговори с тях, че имат желание да се оттеглят в един момент, защото в крайна сметка 11 години сме заедно, движим общината напред и аз съм с огромна благодарност и към двамата за огромната свършена работа през това време. Така че от тази гледна точка не може да има никакви спекулации за повода, по който се правят тези промени. Пак казвам, те са отдавна обмислени, разговаряли сме и му дойде времето. Трябва в края на годината си казахме, че ще правим тези промени, изчакахме да минат празниците, като на тяхно място ще предложим двама души, които естествено, щом казахме думата подмладяване, са по-млади като възраст и смятам, че това е ключовото, защото всеки човек в крайна сметка, знаете, че особено в обществената работа има определен път, който трябва да измине. И след като измине този път, разбира се, трябва да му се отдаде и заслуженото за всичко, което е направено. Новите хора, които предлагаме, това са Радостин Танев на мястото на господин Йордан Николов и госпожа Надежда Чакърова, която всички познавате, на мястото на госпожа Сотирова. Като специално искам да кажа за двата ресора. Благодаря на Йордан Николов, на Данчо, мога да кажа, защото ние освен всичко друго станахме и приятели в работата и всичко, което правим, за това, което се направи. То е много. И ще започна от началото на нашия така управленски, ако мога да кажа, мандат през 2011 година. Ако си спомняте, имахме тогава частна фирма, която возеше в Стара Загора с счупени 20 годишни автобуси. С него свършихме много тежката задача. Знаете, че и фирмата не си изпълняваше тогава курсовете в общината. Имаше многобройни сигнали от граждани за проблеми с градския транспорт. Всички кметове на селата бяха настръхнали тогава. Ние поехме тежката задача, разтрогнахме този договор. Не само, че го разтрогнахме, общината получи неустойки тогава. Спомнете си сагата. И след като го разтрогнахме, направихме така, че да се изгради едно здраво общинско дружество в автобусния транспорт, което да поеме и да обслужва всички линии. Успяхме да закупим нови автобуси, нови тролеи, телематика да се постави в всеки автобус по спирките, да има тези табла, които показват кога пристига автобуса. Сложиха се много спирки, нямаше заслони, преди това имаше може би 20-30 заслона направени от Булгар Табак по това време. И всичко останало бяха стари железни спирки, които ние подменихме във времето. Спомнете си еднопосочните улици, които направихме, за които имаше първоначално брожение, но в момента хората свикнаха и виждате, че е било за добро. Дългосрочен план. С тези еднопосочни улици осигурихме паркоместа, избегнахме задръстванията, които бяха в централната градска част. И да, хората трябваше да обикалят повече, за да стигнат до дадено място, но всичко става много по-организирано, както е в европейските държави. В екологията. Казвам само големите неща, които са направени, защото те не са вършени никога. Спомнете си, че имахме старо сметище. Заварихме един почти провален проект.
за регионалното депо. Казвам почти провален, защото ОВОС-а беше отменен, ако си спомнете, от административния съд тогава. Направихме необходимите документи тогава, всичко, което се изискваше, и направихме така, че да изградим регионалното съоръжение за управление на отпадъците. Благодарение на това регионално съоръжение за управление на отпадъците, тъй като има много спекулации и особено на последната сесия, толкова неподготвени съветници, аз не съм виждал никога. Такива глупости се изговориха, че едва ли не сме изградили някакво депо за 52 милиона. Тези хора, давате си сметка, че ако и то първо не струва 52 милиона, 20 няколко милиона е това, което изградихме в Стара Загора, останалото са по други общини. Дават ли си сметка, че ако не бяхме изградили това съоръжение, Стара Загора нямаше право да изхвърля другаде отпадъка и ние трябваше да возим на десетки километри от нас, което щеше да оскъпи услугата в пъти. И за това ние изградихме това регионално съоръжение за управление на отпадъците. Благодарение на него хората в Стара Загора не плащат повече и такса смет не е променена от 2012 година. Сега сме 23-та. Така че това е по отношение на регионалното съоръжение за управление на отпадъците. Каквото и да говорят тези хора, винаги знаете, че без това съоръжение Стара Загора просто идва Министерството или ОСВ и казва: нямате право да изхвърляте повече, отивайте на други депа и се договаряйте какво ще плащате там. Така че това беше първото, което направихме. Другото, което се направи веднага през миналия мандат, това беше да се направи рекултивация на старото сметище. И ако отидете, рекултивацията е образцово направена. Когато идваха от Министерство на околната среда, дадоха за пример и този проект го показваха и на Европейската комисия за начина, по който е изпълнен. Така че това е много свършена работа и в областта на екологията, защото това са много тежки проекти, с много проблеми, с трудно изпълнение и това са големи въпроси за Стара Загора, които трябваше да бъдат решени. Противен случай, знаете какво следваше? Санкции и трябваше да плащаме. Включително държавата щеше да бъде глобена, ако не бяхме извършили тази рекултивация, защото за старите сметища знаете, че има наказателна процедура. Така че това направихме в сферата на екологията. В сферата на транспорта, разбира се, успяхме да направим така, че да има дотации, да направим много по-гъвкави системи на управление. Да, вдигна се цената на билета, но в рамките на нормалното, защото виждате в другите градове какво е. Заради горивата, всеки като зарежда на бензиностанцията, трябва да плаща повече. Така че всичко това се извърши в именно този ресор. Господин Никол, вероятно ще каже и доста други неща. В последствие аз нахвърлям само големите, за да разберете, че наистина е свършена много работа. И аз съм благодарен за неговото участие в общината, защото благодарение и на неговата устойчивост и характер, успяхме да излезем от много трудни ситуации, защото, пак казвам, това не са леки проекти за изпълнение. И то се вижда през последните две години в държавата, че много трудно се случват нещата. И хората, когато са извън властта, си мислят обикновено, че всичко става много лесно, безпрепятствено, но виждате, че държавната гара все още не е завършена. По принцип, нас винаги ни критикуват, че сме забавили обектите с няколко месеца. Гарата ви трябваше да бъде готова 2021 до края. Вече сме 2023 година и виждам, че пак удължиха срока до април. И казват COVID, високите цени и така нататък попречиха да се изпълни. Така че, който и да дойде да управлява, виждате, че не са толкова прости нещата и не може да стане с магическа пръчка всичко. От тази гледна точка го казвам, защото на нас винаги са ни задавани най-горещите въпроси. Защо се забавя нещо, защо става по-трудно? Ами, когато са обективни нещата, рано или късно те излизат наяве. Както и сега, като дойде предизборната кампания, много хора ще питат: защо забавихте зоопарка, защо забавихте? Ами аз ще ги питам тогава: вие защо забавихте гарата? Окей. Само че те не отговарят за това. Аз не чух много хора да им задават въпроси по тази тема. Но това е съвсем различно. На госпожа Сотирова в ресора. Изключително тежък ресор, образование,
социална дейност, здравеопазване. Какво заварихме 2011 година? Почти никакви реформи не бяха правени с години. Спомнете си училищата, които трябваше да бъдат обединявани, сгради, преминаване на едносменен режим, ремонти. Нямаше почти нито една ремонтирана цялостно детска градина, ясла, училище и така нататък. Всичко това се извърши с много труд, с много усилия, благодарение на това, че тя го правеше със сърце, защото е излезнала точно от тази система. Разбирам много добре проблемите на образованието, на социалната сфера. Направихме много нови социални услуги. Тя ще ви каже след малко колко много е направено. И не прави чест на тези хора, които при няколко дни, даже не искам да споменавам, за да не правя реклама излишна, на хора, с които няма да ги запомни нищо града, а госпожа Сотирова ще помнят хората с поколения наред, защото тя обучила толкова ученици, са минали през нея. Направи езиковата гимназия най-елитното училище в Стара Загора, защото това беше по нейно време. И това никой не може да го отрече. Ако извадим преди години класациите в 24 часа и труд, насякъде пишеше, езиковата гимназия беше на четвърто място. Така ли беше? Трето. В националните класации. Ето това е признание, което нали се дава на даден човек, а не мненията на хора, които няма никакво значение дали днес ще кажете едно или друго. Те си хвърлят неща в пространството, само и само да очернят някой, но в крайна сметка трябва да има и морал в политиката и когато един човек си тръгва, трябва да му се признае за всичко, което е направено. И затова избрахме момента да го направим предварително, за да може всичко това да стане достойно, както трябва. Защото госпожа Сотирова е един достоен човек, аз съм видял във времето, много работлив. Аз не мога като нея да ходя на всички мероприятия, на които тя успява да покрие и да отиде. Това е истината. И не знам как успяваше да го прави през цялото това време. И сме си говорили с колегите и винаги сме и се чудили на енергията, откъде я намира да прави всичко това. Но наистина съм много благодарен и двамата са ми изключително близки, както на мен, така и на екипа. Пак казвам, много е свършената работа. Ще им дам след малко думата те да кажат какво е направено, но аз лично първо не се разделям с тях, защото ние ще продължим да се виждаме и да работим заедно, да се чуваме, да правим различни инициативи. До тук, приключвайки работа си, смятам, че и двамата излизат достойно от всичко това, което са направили. Защо се спрях на новите кандидати, на Радостин Танев и на госпожа Чакърова? Радостин Танев е изключително активен млад човек, който едновременно е минал през частния сектор, работил е там, същевременно в обществената сфера, защото когато дойде човек в общината, няма как той да не е бил свързан с проблемите на града и да не ги познава. Затова избрах него. Освен това, смятам, че с неговата активност по отношение на... Спомнете си, че правиха различни инициативи сега с привличане на инвеститори, в IT сектора правиха различни срещи. И смятам, че той може да даде един нов и по-различен поглед, да се внедрят и включително и нови технологии в сектора, така че да заработи по-добре. И пак казвам, младостта тук е ключа. Защото трябва да стане предаването от опитните хора на младите и то да стане цивилизовано, нормално, ясно и както трябва. А именно по този начин. Госпожа Чакърова, аз лично не я познавах преди да стане омбудсман. Бяхме се виждали няколко пъти. След като стана омбудсман, ми направи изключително добро впечатление с активната си работа. Буквално всяка седмица по няколко пъти тя звъни в общината, настоява, търси срещи, за да решава проблемите на хората и на гражданите. Помислих много какъв човек ни трябва в този ресор и кой би могъл да замести госпожа Сотирова да свърши тази огромна работа, която тя свърши. А именно, това трябва да бъде такъв човек много активен, с познания,
с обществен профил, какъвто има госпожа Чакърова. Тя е минала също през частния сектор, борила се е там, след това обществения, така че има достатъчно опит, говорят добре, могат да комуникират с хората, което в днешно време е изключително важно, защото виждате в държавата на различни постове, като се сложат хора, които са неподготвени или които нямат необходимите качества, стават после излагации, които не искам да се случват в община Стара Загора. Така че това са ми основните мотиви. Считам, че тя също е изключително амбициозен човек. Ще има възможност да се докаже през следващите месеци и да работи много активно, така че да успее високата летва, която е сложена пред нея, да започне и тя да я прескача. Така че пожелавам успех. Мисля, че тази промяна е за добро, защото в толкова години работа винаги човек се натоварва. Смятам, че и госпожа Сотирова, и господин Николов ще имат възможност да оценят колко много е свършено до този момент и така като излезе напрежението от тях, да бъдат спокойни за всичко, което са направили за Стара Загора. Така че с благодарности пред вас правим тази пресконференция.